Не са нужни много думи. Ти знаеш, двама, трима сме. И това е достатъчно. Годините минават, всеки води своята битка. Времето ни притиска, а съдбата често е плитка. Може да не сме се чували с месеци, дори години, но това не променя нищо. Нито правим смени. Ако телефона светне в 3 през нощта, тръгвам, без да питам защо. Без излишно да се натискам. Паля колата и просто изчезвам в тъмното, защото знам кое е важното и кое е същинското. Тук съм без въпроси, без драми, планове, просто присъствие в тези трудни времена и капани. Ако си на дъното, само ми дай знак и идвам. Това е моят начин, по който в живота се вписвам. Не всеки може да го разбере, но ние си знаем и така ни е добре. Има много хора наоколо, но приятелите са двама, трима. Онези, дето стоят до теб, когато дойде лютата зима. Ако утре всичко приключи и светът се срине съвсем, аз ще съм там в твоя най-трудния сивия ден. Защото истинското не изисква време и мястото е там, където тишината ни пасва най-ясно. Без обяснения, без очаквания, само присъствие. Когато всичко друго изчезне, аз оставам.